В дигиталният маркетинг ме привлече това, че имаме възможност да достигнем до все повече хора. Понеже времето, което хората прекарват онлайн, има тенденция да нараства със всяка изминала година. А също така ме привлича това, че резултатите от рекламните кампании, които се правят, са измерими и в същото време имаме възможност да тестваме и оптимизираме рекламите, които правим. Цялостната програма беше полезна за мен. Няма една част, която да е била по-полезна от друга част. Според мен един маркетинг специалист би трябвало да разбира от всяка част от маркетинга, да има представа от всяка част от маркетинга. Хареса ми начинът, по който е структурирана програмата. Хареса ми това, че програмата е чисто практическа, не е теоретична, а в края на всеки модул има курсов проект, който е чисто практичната част, от която получаваме отзиви, оценки, според които можем да оптимизираме пропуските си. Бъдещите курсисти бих посъветвала още в началото на програмата да си намислят проекти, бизнес идея, върху която да работят. По този начин, имайки една идея, върху която се работи от началото до края, е много по-лесно да усвоиш информацията, която получаваш в курса и след това да я преведеш в действителен, реален бизнес. Друго, което бих посъветвала курсистите, е да четат и допълнително, както книги, така и статии, и да ги прилагат в проектите, които правят, за да могат да получават отзиви върху начинът, по който те прилагат знанията си и в същото време по този начин стимулират креативността си.